Ами, Ти как виждаш бъдещето на едно такова дете? Придобива умения, защо искаш да ги придобие тези умения? Всичките, които казваш. като цяло, защото образователната система не ни предлага въпросните умения, които ни влизат в реална употреба в нашия свят и в това да водим по-добър стандарт на живот. За мен смятам, че е много важно пред тези деца да бъде предоставена възможност за абсолютно всеки един липсващ компонент, който е важен не само за развитието им, а за цялостното им съществуване и за това да водят по-добър живот. И просто искам да допринеса към образователната система и да осигуря тези елементи, съответно, за да може нашите деца да израснат като едни зрели, успяващи личности, които да се позиционират добре в света ни